Може ли да задам един въпрос по упражненията? Може. Вакуума кога се прави? В началото или в края? И колко често се прави вакуум? Вакуума се прави сутрин. Аз сутрин го правя. Нагладно го правя. Но го правя след всичките упражнения. Той последен го правя. Вакуума е пръв. Чаша топла вода. Чаша топла вода. Да, аз това ще го кажа накрая. Това съм си го оставила за накрая, защото и аз си действам по моето предизвикателство. Имам си тефтери план. Ще се опитам да действам по план. Аз ще бъда кратка и набързо ще ви кажа какво искам да кажа. И така, да не губиме време, мисля да почваме. Добре. Здравейте и добре дошли. Добре заварили. Така, обявих темата като рамките и границите, да си говорим за рамки и граници на ума и за успеха и от какво зависи. Нахвърляла съм ги, за да не се отклонява много-много. Нашия ум има една единствена задача – да решава проблеми. Когато имаме проблем, неговата работа е той да го реши. Ако нямаме проблем или нещо е минало, ние не го мислим. В момента не мислим, че не ни боли рамото, че коленете ни са наред, че сме си платили вече сметките или каквото и да е. Обаче ако ни боли рамото и ако не сме платили сметките, той е зает да решава проблеми. Той обича граници. Ума работи само в граница. Защото ако ви кажа да си представите суросинкяво, нали, е някакъв цвят, който не ви е познат. Освен границата, той търси и познатото. За единица време, за една секунда, ако влезете в стаята, ума приема 15 единици информация. Тялото приема стотици хиляди и сърцето вече там се събира абсолютно всичко, милиони. Милиони единици информация. Затова ума обича да има граница и рамка, да му е познато, за да знае къде да се движи. Какво са границите? В Ритъм за здраве в началото започнах с едно видео, в което казвам: ако работите за нещо, измерете дали ви боли и колко ви боли от 1 до 10. Задайте си цел. Ако в началото напишем целта, ума тръгва в рамка. Той търси и можем да измерим имаме ли напредък. Ако не го направим, обаче работим на хаос. Другото, което е дисциплината за ума. Дисциплината за ума се създава. Когато той има фокус и сме му задали цел, той знае, че за да стигне до тази цел, трябва да изпълнява нещо. Пуснах видеото в началото, за да си заложим целта, да знаем за какво работим. След това пусках видеята, имаше прекъсване. След това пак пуснах видео и сега имаше дълго прекъсване. Едни хора от групата ме питат, кои упражнения да правя през това време. Ако ние си зададем в началото, че ще работим за освобождаване на врата, тогава няма да ни се налага да мислим. Ще си харесаме упражнения, които са ни за врата и ще работим за тях. Ако обаче нямаме цел, ще се чудим какво да правим от всичките неща. Полезно ли ни е, за какво ни е, какво ще правим? Нямаме цел. Дисциплината е това, да си знаеме, имаме си подсказка, знаеме си в групата, ако се научим да споделяме, ще знаем, че можем на следващата среща да споделим. А като знаем, че трябва да споделим, ние автоматично ще се замислим какво ще споделим.
което ни мотивира да имаме ангажимент към себе си през помощта на групата. Защото в група, като споделяме и като виждаме някой, който има напредък, това ни мотивира. Щом той може, значи и аз мога. Нали, в същността ни е заложено състезанието. Да се състезаваме и да се съревноваваме. Да гониме нещо. Другото, което е, като постигнем целта, ако имаме цел и за една седмица ние видим, примерно, че увеличаваме, както аз в началото не можех да си дигна ръцете, но видях, че обема се увеличава, това ме мотивира. Това ми дава стимул. Защото вече в ума се произвеждат други хормони. Част от хормоните на щастието, които отговарят за мотивацията, да действаме, да се задвижим, да вървим напред, да имаме желание да правим нещо за себе си. Другата страна, трудностите. Ако не успеем или ако не правим, ако не сме направили нещо, ние се демотивираме. Пропуснах, забравих, то няма смисъл, айде сега, то минало за минало, така. Оттам обаче идва ниската самооценка. Тръгват обвинения и хормоните и химията, която се излива в нас, вече е обратната, отрицателната. Затова, ако можем да мерим и имаме цел, това ще ни мотивира. Ако нямаме, тогава вече ще ни е малко по-трудно. Другото, което е, кои са въпросите, с които може много да си помогнем? Да си напишем. Ритъм за здраве започва от сега. Пуснах го в началото, за да може да видите ако действате и ако не действате. Малките пропуски на едно елементарно видео, като запишете си целта и за какво работите, ако не сме го направили, губим нишката. И след това ще почнем от начало. Реално ритъм за здраве ще започне от сега. От тук нататък. Да си зададем целта, за да знаем за какво работим. Да можем да измерим и това да ни мотивира. Въпросите. Къде съм сега? Всеки е тук, защото работи за нещо. Едни искат да подобрят рамене, едни искат да свалят килограми, едни искат да работят за други болешки. Няма никакво значение. Някой може да е тук само заради общуването. Но къде сме сега? Защо сме тук? Да си отговорим. Защо влязахме в групата? Другото е къде искаме да стигнем. Целта. Това ни е целта. Какво гоним? Какво ни трябва? Задавайки си, и това не е само за тази група. Това са въпросите, за които за всичко в живота. Това ни прави гъвкави и ни учи как да взимаме бързо решения. Ако ние свикнем с тези въпроси, много бързо ще взимаме решения и много бързо ще си поставяме цели. Съответно, много бързо ще можем да ги изпълняваме. Къде искаме да бъдем? Това ни е целта. Кое ни помага? Какво имаме в момента, което ни помага да си постигнем целта? Тогава ума почва да мисли какво имаме. Имаме подкрепа, имаме упражнения, нали, ако работим за упражненията. Ако е в друга сфера, е същото. Даваме си сметка какво имаме и кое ще ни помогне, за да сме подготвени. Изкарваме си инструментите. И последното е какво ни пречи или какво ни липсва. Кое е това, което ни трябва, за да стигнем до там, където сме решили? Тия 4 въпроса на мен ми помагат много бързо да взимам решение. Взимам ги за в миг и действам. Не ми трябва да мисля много. Защото когато свикнеш да използваш инструментите, които имаш, защото ние имаме всичко. В повечето случаи имаме нещата, които ни липсват. Трябва да помислим само какво ни пречи да стигнем до там. И сега ще ви покажа защо изговорих всичкото това. С пръста изправете се и вижте една точка зад вас. И както стоите с пръста, максимално се обърнете и вижте точката, която сочи пръста. Запомнете къде сочи. Колкото можете да се обърнете назад.
в една точка. Пръста сочи някъде. Айде сега да затвориме за малко, така да си сложим ръцете, да затвориме очите. Знаете какво има зад вас. Преместете си пръста още малко, все едно още си извивате тялото. Представете си къде ще иде. Къде ще стигне, сега като се завъртите, че отива още настрани. Избрахте ли си нова точка? Избрахте ли си нова точка? Айде пробвайте сега да видите, като се изправите на същото място и посочите пръста, стига ли ви до новата точка? Да. Стига ли? Не. Да, не. Опитай пак. Пробвай го. Утре сутринта го пробвай в кухнята. Застани, пръста, виж къде сочи, затвори си за малко очите, за да се успокои ума и си представи така като е спокоен и на тъмно. И си представи как отива още, все едно още можеш да се обърнеш. И пробвай втори път. Обема от движение се увеличава. Само защото ние сме задали в съзнанието си вече цел. И той я гони. Той гледа да я реши тази цел. Гале, получи ли се при теб? Да. Получи се. Втория път, да. Това е смисъла. Задаваме ли цел, мине ли през ума и стане познато, вече може да се постигне. Вече почти сме там. Та с две думи, какво ще правим от тук нататък в ритъм за здраве? Каквото било до сега било. Ще ползваме някои от клиповете. От утре създаваме рутина, за да излезем от ума си, за да изградим нещо ново, за да стигнем втората точка. Почваме с чаша топла вода. Изпиваме чашата топла вода и след това правим вакуума. Каква е целта? Целта е водата да мине и да измие цялата храносмилателна система. Както си мием очите и зъбите, така мием по същия начин с първата топла вода мием червата. Тя остава в стомаха. С вакуума ние правим масаж на вътрешните органи. Все едно изпираме това, което е останало. Това подобрява храносмилането супер много. Подобрява храносмилането, помага за отслабване, помага за хидратиране, помага за дишане, защото се масажира и диафрагмата по този начин. Освобождава от вътрешни спазми. Затова рутината, която ще изградим от утре, 20 дни за напред. Ето я рамката на ума и целта. 20 дни ще работим сутрин с чаша топла вода, за да се хидратираме и вакуум. След това упражненията. За утре сутринта ще започнем с освобождаването с първото видео. Защото ще има разместване вече. Няма да върват по същия начин тези, които съм пускала до сега. Но те ви остават като арсенал, който можете да използвате след това. Ако усетите, че нещо ви помага оттам, ползвайте го. Някои неща ще се повторят, някои ще бъдат нови, но там съм оставила основните дълбоки освобождавания първите 2 дни. Масажа с топка, за да освободим в дълбочина. Работата за горната част, която са упражненията. Едното видео не се казва ден номер еди кой, а се казва упражнение за всеки ден. Имаме и упражнения за корем и диастаза, които също помагат за черва и перисталтика, прибират диастаза. Имаме и за работа на органите в малкия таз при жените, което е изключително важно. Тези неща са база, която ще може да ползваме по всяко време. Те ще бъдат включени по един или друг начин от тук нататък. За напред ще използваме тези неща, но там ги има систематизирани.
И ако имаме цел в началото, ние ще решим тези близо 2 седмици, в които не съм пускала видеа, какво ще правим и за какво ще работим. Дали ще работим за корем, дали ще работим за гърба. Ако сме си поставили за цел да освободим врата, примерно имаме главоболие, да освободим гърба, врата, ще прибираме коремче. 20 дни имаше с ползване въртенето на езика упражнението, което е за мускулите и прибиране на гушката. Там имаме всичко. И от тук нататък продължаваме. Утре ще започнем отново с основното отпускане, защото то е изключително важно и ние натягаме всеки ден врата. И ще продължим по-динамично за напред. Общо взето това исках да ви споделя. Прости са нещата. Навсякъде говоря за ума, повтарям, за да стане просто ежедневие, че малките неща да не ги изпускаме и да не ги пренебрегваме. Те са рутината, която ни изважда от състоянието, в което сме свикнали да бъдем. Вие нещо искате ли да питате и да кажете?